Така, нали, усети се времето, че мъжето във второто време особено все по-бълтет, че гъзнаха по-нерви и, и това се опасяваха, че ние от ролята на фаворите може да имате и тая продължителна победа, както се казва, че изиграва Шеле. Второто време ги изиграхме добре, където дето дефанзивен план, играхме много с дълги топки и това може да се случи на пъкове и втора топка. И затова да сме, като цяло не сме може да сме доволни от първото време, но може да сме доволни от това, че футболистите на първо времето за десетина минути успяха да се съберат както се трябва и да вървим матча. Важна победа в времето, радвам се, че е за работа на хората. Качеството на играта със сигурност не беше това, което желаем всички. Но в това да бъде по-важно на предвидиш, така че заверявам футболисти и хората, които са подкрепиха. И много да заботих и при някои наши листа в разделящи грешки. Изненада ли ви Ботев с нещо, да визирам промяната на схемата с трима бранители и два напълно ПК или? Тя промяната беше във второто. Не изненада много. Ботев знаехме, че ще напресира високо. И искахме да изнасяме през тая висока преса, за да не затрудняваме, тъй като Ботев знае, че ние хора в средата и напред, които получат удобни топки, ще може да ги затрудним. Може би тая нервност, която казах, не стана с изнасянето, малко бавно бяха в изнасянето на топките, затова не пресякаха доста топки. Така че не изненадоха, но мисля, че стана добър матч, така на удоволствие да не си бяха. Господин Илиев, какво им казахте ние играчите на по-времето, защото видяхме наистина практично против втората част? В принцип аз имам тренери, които влизат и крещат към 15 минути, а трябва да не разбереш нещо. Направях обратно, да бях 3-4 дни да се успеят и хората не ще карам на гора, 3 ще върнем матча, тъй като те могат да свалим топ. Друго важно нещо, което казах, че един отбор може да опита да пресира 30-40 минути. След 45-50 минути вече не може да прави висока преса и ще има повече възможност и пространство в средата на терена, за да играем гола. Може ли да казвам днес в този мат, че опита победи му от това? Не мисля опита победи, аз като бъдам в тяхния бол, също има хора, които играят доста година в финалната. Предавно, че влезнаха някои момчета, това провладим и други влезли на тина. Така че, добре е за работите, две качествени деца, за да може в един момент да разчели нещо отгоре от тях. Това, което и нас ще идея е да се направят с тези. Господин Кошевски каза, че ще даде специални премии за матча срещу Левски. Ще бъде ли и за вас по-специално? Аз един път водихме разговор с него, но казах да ми кажа каква разлика, като колко точки ми дават повече матча с Левски от Мултан. Но и също, защото бяха загубили в Мултан. Казахме на 3 точки разлика от това. Аз съм против това, че ако искаме сме европейски клуб, ще е красивия премията за Монтана и за Левски, като за нас е традиционно също. Но това са подробности. Други въпроси, колеги? Не, благодаря. Благодаря.